Намерих дюб моливи за устни на Makeup Forever. Те са на марката Pudayer. И вече ви показах едни глосове, които си закупих на същата марка и наистина бях адски впечатлена. Затова ще ви покажа сега и тези моливи и ще ги сравним заедно с ето този Whatever Walnut на Makeup Forever. Ето ги и по-отблизо тези на марката на Pudayer. Има някакви съществени разлики, но те са много минимални. От едната страна ще използвам молива на Makeup Forever. Не ми е много остър молива, затова ще се опитам да не си съдера много устната. Сега ще изпробвам и този на марката Pudayer, да видим как изглежда до този на Makeup Forever. Изглежда доста добре, да не кажа, че няма абсолютно никаква разлика, освен че е подострен молива. Аз не виждам някаква съществена разлика. Ще си сложа и това червило на Trended Up. Това е тяхното червило Plumped Glaze и това е номер 010. Имам го и в този розов цвят. Ето да го видите и по-отблизо червилото. То е като гланс, само че под формата на червило. Изглежда доста добре тази комбинация, а моливите за устни са просто перфектни. Аз наистина не виждам някаква съществена разлика. Наистина тези моливи се оказаха доста добро попадение за молива на Makeup Forever. Даже си поръчах и други цветове, ще ви ги покажа когато пристигнат. Наистина много съм впечатлена от тази марка. Доста добре са се справили да направят същия облик, както виждате на моливите. И разбира се, формулата е също толкова добра, колкото и на този на Makeup Forever, а цената е драстично по-ниска. За всичките тези моливи платих 2 евро, което е наистина уникална оферта. Вие бихте ли дали толкова пари за моливи на марката Pudayer или предпочитате по-скъпата марка, която все пак гарантира някакво качество?